Момчето, което е жертва на бой и тормоз Перник, е със специални образователни потребности, разбран Нюз24. Момчето учи в гимназията по облекло и туризъм в Перник. Както писахме, в социалната мрежа бе качен клип, на който се вижда как момиче бие и тормози момче. Момчето плаче, а до него друго момиче се смее. Клипчето е заснето от трети човек, но в коментарите се споменава, че децата са поне 6. Тартурката на групата е известна като побойничката на Перник и е дъщеря на директорката на седмо училище Анеля Нонева, твърдят в коментарите под клипа. На клипчето се вижда как момиче се кара и раздава шамари на седнало момче на пейката. Казва му да си свали долу ръцете, за да ни пречи да го удря. Момчето плаче. До него седи друго момиче, която гледа тормоза от първи поглед. Смей се и се обръща към камерата за снимка.